молите си тук посред нас със Твоя дух и ще чуеш нашите молитви и ще отговориш по Твоята блага воля. Господи, идвам пред Тебе, защото си много милостив и много жалостив. Но знаеме, че си много строг и искаш от нас да оправим живота си. Прости ни, каквото съгрешихме, откакто се помним като малки дечица до този момент, каквото съгрешихме с думи, мисли и дела, болно и неволно, съзнателно и несъзнателно. Прости ни и помилвай ни, Господи. Бъди милостив, особено към тия, които са болни. Смили се, Господи, на сестра Маргарита, която е болна от рак, в тежко състояние, оперирана е. Молиме те за Християн, който също страда, моля те за Елка и това 2 годишно и половина детенце при нея. Молиме те за Бикия, онкологично болна и COVID. Молиме те за Ради и Иванка, не могат да си намерят квартира, Господи, има квартира и в Гърция, но са с стълби нагоре и той не може да молиме те, насочи го в мястото, където има такава квартира, да могат да преживеят тази зима там. Молиме те за Милена, паника така от преди малко се обади и има проблеми, отсичат и се краката, не може да ходи. Молиме те този демон да я остави, подари спасително покаяние, да тя изповяда, че е тръгнала по църквите всеки ден и разбира, че там е пътя в църквата, в общението при Христос. Молиме те, Господи, за Драгомир, който е в болница, също тежко състояние, за Христина, която е получила инсулт, и Елена на Ели. Молиме те за Ели, за здраве и за работа. Молиме те, Господи, за сестра Поли и нейния брат, който е болен. Молиме те за Деви, това момченце от 12 годишно. Опази ги, защити ги и цери ги. Мило за Валя, Господи, съпругата на брат Танко от Дупница. Ето и тя е била непослушна. Молиме те да я защитиш, да я опазиш. Благодарим и ти, че се намери това лекарство. Оказва се, че лекарството за коронавирус е свършено по провинцията. Благодарим и ти, молиме те за снахата на сестра Цецка, за съвършено изцеление. Молиме те, Господи, и за други наши брати и сестри, за Валя и нейната сестра и Изети, за изцеление. Молиме те, утеши, Господи, съпругът и 6 деца, за този наш брат, който си е преминал от коронавирус. Молиме те, граци и Господи, смили си и на други, които са болни в момента, опази и църквата си, опази народа си, опази чадата си, Господи. Молиме те, бъди с нас, благослови това нашето събрание. Молиме те да ни изцелиш от всяка болест и от всяка немощ, да ни опазиш от всяка зараза, от всяка от настинка, от препъване, от падане, от наранявания. Молиме те за тия, които не могат да дойдат на нашите събрания, там където са, посети ги, помилвай ги, благослови ги, изцели ги. Смили се за брат Васил и неговите болки по кости постави. Молиме те за брат Димчо за съвършено изцеление, Господи, да може да си гледа работата, да работи и тия атаки да изчезнат от живота му. Благослови всеки един от нас, мини сега от глава на глава, докосни ни,
изпълни ни със силата си, Душе Святи, и особено те молим тия, които са атакувани от зли сили, според медицината, психични разстройства, да бъдат развързани, освободени от насилието на лукавия. Молим те за сестра Гинка, за внуците и за Божидар, за Димитър. Молим те, Господи, за брат Тодор, за брат Иван, за Панчо, за сестра Теменушка, сестра Василка и молим те, сестра Васка, която се е върнала в Гърция. Господи, много е отпаднала, духом укрепия, утвърдия. Милост, Господи, пази нашите брати и сестри, доколкото разбирам, са затворени някои църкви на Иван Волков, на други, защото има болни от коронавирус. И цари ги, помилвай ги, пази ги, вразуми ги да постъпа справедливо и разумно. Благослови брат Христо, той не идва във вторниците вече, не му е удобно. Там, където е, ако е в Негушево, пази с него и пази го от настинки, от заболяване. Молим те за Първолетка и за Димитър, за Симеон и за внуците на другия внук на сестрата. Благослови ги, пази ги от този свят. Молим те за Владимир, благослови баща му, майка му, брат му и целия му дом. Пази с нас, молите и за моята сестра, укрепи здравето и силите й и опази от тия натрапници, там жени, които не могат, които ограбват времето, ограбват и нервите. Моля те да и дадеш твърдост, да ги отрече, да ги отсича. Моля те, помилвай всеки един от нас, благослови нашите домове, благослови нашите роднини, родственици, благослови нашата страна, благослови България, опазени от катастрофални земетресения, урагани, наводнения. Пази, Господи, Твоята църква тук, на това място, в град София и в целия свят. Опазени от ереси, от лъжливи учения. Господи, помилвай ни, в Твоите ръце си оставаме поклон на святото Ти име. Амин. Okay, more.
Чакаме Бог повеща,
Никога там гневна дума да не гласа готов, а решителната воля да променя як любов. Любете ти с други Бог, написано не с мастило,
а с духа на живия Бог. Не върху камени скрижали, а върху плътени скрижали на сърцето. Такава увереност в Бога имаме чрез Христа. Но не за това, че сме способни да помислим нещо от себе си, като от нас си. Напротив, способността ни иде от Бога. Той ни е дал способност да бъдем служители на Новия Завет, не на буквата, а на духа, защото буквата убива, а духът животвори. И ако служението на смъртта по буквата на издълбано на камъни беше тъй славно, че сировете Израилеви не можеха да се взират лицето на Моисея поради преходната сияйност на лицето му, то как не ще бъде много по-славно служението на духа, защото ако служението на осъждението е славно, то много повече служението на оправданието изобилва със слава. И първото, прославено дори не се показа от тая страна славно поради надминаващата слава на второто, защото ако преходното е било славно, много по-славно е тайно. Проче, като имаме такава надежда, ние действаме с голямо дразновение. А не както Моисей, който туреше покривало на лицето си, за да се не взират синовете Израилеви в края на прехода. А ловете им се затъпиха, понеже и до днес, кога се чете Ветхия Завет, остава неснето същото покривало, което се снима чрез Христа. И до днес, кога се чете Моисей, покривалото лежи на сърцето им. Но кога се обърнат към Господа, покривалото се снима. А Господ е духът, дето пък е духът Господен, там има свобода. А ние всички с открито лице, като в огледало гледаме славата Господна, се преобразяваме в същия образ от слава в слава, като от Духа Господен. Амин. Така, може да се... Прави сравнение апостол Павел с заповеди, издълбани на камените скрижали, и тук се изпълва пророчество на пророк Езекил, че ще отнема камените им сърца и ще напиша заповеди си на плътските им, на тленните им сърца, и там ще запишат заповедите на ония, които се обърнат, които повярват, че с Исус е Христа. И ето тук апостола казва, че ние вече имаме тая увереност, че Бог е написал неговите заповеди на сърцата ни, няма нужда да ги четеме от скрижалите. А това казва за Божия дух, който беше даден на църквата и който работи и действа сега в църквата по най-различни начини. Нали, миналия път ви казах, брат Христо ми е дал една книга на Дерек Принц, моето уважение към Дерек Принц, нали, говори за дарбите и казва, има само 9 дарби на Святия Дух. Нямат 9 дарби. Хиляди дарби има. Хиляди, както си иска Святия Дух, така действа. Но коринтяните са описани 9 дарби. Нали? И те са дарбите на Святия Дух. И тия дарби действат чрез Святия Дух, който с тия не на камени скрижали да ги четем, а той директно действа с духа си, кой каквато дарба има. Нали?
И затова ето тук ще погледнем. Наистина в Коринтените има 9 армии. Така е. Обаче вижте какво пише и в Римлян. И понеже подадената нам благодат, имаме разни дарби. Той имаш ли пророчество, има го и в Коринтените. Пророкуй. Имаш ли обаче служба, нема го в Коринтените. Ето, още на Танаха 10. Нали? Настоятел ли си в църквата, още на дарба. 11. Дарител ли си, дари просто сърдеш. Колко станаха? Томай. Дарител ли си и така нататък. И всичко това, защото благотворител ли си, благотвори народно сърце и други дарби. Разбира се, не са описани всичките дарби, но ние знаме, че всичките идеи дарби са дело на Святия Дух, а човека се покорява само на движението, на това, което, нали, ние говорихме сега по пътя за чудесата. Той е чудотворец, той е чудотворец. Какъв е човека? Човекът е немощен. Чудотворец е Бог. Той е царител, он е и царител. Кой царява? Царява Святия Дух. Той е и царител, като се разболее от хреба и не може да се и цари. Нали царител? Ако Господ не го иска. И всичко става чрез всички. И този закон сега е написан на сърцата на християните. И то става чрез действието на Святия Дух и той ни напомня. Не пипай това, не пипай онова, то е чуждо. Не гледай на там, гледай си твоята си работа и така натък. И така Бог е дал на християните тая способност да бъдат всеки един от нас да бъде служител на Бога, но не на буквата и да се караме за тая, този стих или он стих, а на Духа. На Духа на Святия Дух. А Духа на Святия Дух е това, което пяхме. Любете едни други, обичайте се. Ако не се обичаме, нали, каквото и да правим, 13 глава знае. Целият си имот да раздава сирома си. Тялото си не изгара, не да. Каквото и да правя, ако любов няма, нищо не съм. Нищо не съм. И така ние трябва да бъдем служители на Новия Завет. Това, което правим, да отидем да благовестваме, да кажем на някой за Бога, за спасение на душата, трябва да го правим от любов към този човек. Че този човек може да не е родина, може да не е близък. Ние трябва да мислим, че ако той не се покая, ако той не повярва, няма спасение. Няма. Без Исуса Христа няма спасение. И тук говори апостола за славата, която е придружавала Моисей, така че не са могли да го гледат. Но колко по-славно е това служението на Святия Дух. И ние знаме какво беше на Петдесетница, когато слезна Святия Дух и хората беха, християните, апостолите и святите жени беха изпълнени с Неговото помазание, с Неговата сила. И това помазание на Святия Дух трябва да го има в църква. Това е служението на Духа. Трябва да има присъствието, трябва да има откровение, трябва да има дарби, трябва да ги има тия дарби. Какво трябва обаче да направим, за да ги има? Ами трябва да се молим. Трябва да правим това, което правиха апостолите и святите жени. Стоеха и чакаха сила отгоре. Но
горе казват, немам дарба за молитва. Колко време се молиш? 5 минути. Аз се помоли 1-2 часа да видим дали нема да имаш дарба за молитва. Да видим. Ема, но ни Бог знае всичко. Еми, Бог то и знае. Ама но и Бог може всичко. Да, може. Може всичко. Бог може всичко, но иска от нас да се смирим и да се молим. И по-натам апостола съобщава, че това, тая слава, която беше в Моисей, е преходна, докато Христовата слава е вечна. Но евреите си останаха затъпели и до днес, дали те чакат друг Месия и не можаха да познаят това, което Моисей е записал, нали, 28 глава. Второзаконие. Ето, Бог ще издигне един пророк между вас, който е като мене. И който не иска да слуша този пророк, Бог ще тири сметка от него. Всеки човек, който не иска да слуша този пророк, Бог ще тири сметка от този човек. И този пророк е Господ Исус Христос, за когото всички пророци говорят. И Моисей, и Еремия, и, нали, и другите пророци говорят, че той ще дойде, ще се роди от девица, ще бъде такъв, ще бъде отхвърлен от своя народ. И днес евреите не го приемат. Нашата екскурзоводка казва, знае Евангелието, къде е ходил Христос, нали, може да ви разкаже цялото Евангелие. Обаче, това е, вика, вашия Месия. А ние си чакаме нашия Месия. Нашия Месия. Техния Месия. Техния Месия е също както Месията на Хитлер. И той беше Месия. Тук се отклонявам малко, но понеже ми Ценка ми даде една книга за, на професор Цвилеруп, нали, за нещо, което аз съм учел и в други професори и проповедници, не се заблуждавайте. Християнина можел да направи Бога длъжник. Бог да му бъде длъжен, задължен. Един от начините да направи Бога длъжник е да разпространява Библията, да разпространява Словото Божие. И когато той разпространява Словото Божие и разпространи много Библии по целия свят, Бог ще му бъде задължен, нали, да изпълни неговите желания. Но, явно, не искам, нали, да го укорявам, той е бил в Германия, но нещо е забравил. Там е учил, доколко знам. Аз научих, че в Германия, че Библията е била настолна книга на германците. Във всеки дом е имало Библия. Знаете, че те са потомци на потомци, смисъл, считат, че Мартин Лутер, по-голяма част от германци са протестанти. Но какво стана? След като знаеха германците, имаха Библията и знаеха Божията воля. Възгордяха се и решиха, че Бог е избрал да бъдат царе. И вие ще чуете от евангелските проповеди. Ние сме царе, ние сме свещеници, ние сме царе. А какви царе сте? Какво е това? Гордост. И гордостта ги завладя. И те решиха да станат царе в целия свят. И тръгнаха на поход по целия свят. И резултата е 11 милиона германци оставиха костите си по Европа, Африка, Скандинавия, по моретата, по океана. 11 милиона! А тия човеци в Европа беше страната с най-много Библии. Искам добре да ме разберете.
Разберете ме, Библията трябва да ги има в нашите домове. Ама ако тя седи там, Библията в библиотеката, няма да ни ползва. Искам да ви припомня един случай, на който съм свидетел. Едно младо момиче на 21 година умираше от рак. Наскоро беше изцелена Павлина Барковска от рак и нейният директор, това момиче беше дъщеря на директора на геоложки минни проучвания. Лежеше и умираше от рак. Посетихме я с брат Цецо и попитах бащата. Имате ли Библия? Имаме. Ето я в библиотеката. Вярвате ли това, което пише в Библията? Не, не вярваме. А искате ли да повярвате? Не, не искаме. Питам майката. Вярвате ли, че Исус е Син Божий? Не, не вярваме. Вие сте ни извикали да се молим и царени на дъщеря ви, но за да бъде изцелена, некои от вас трябва да повярва, защото не аз, а Исус изцелява. Исус изцелява болните. Може би си мислите, значи, за да повярвате, трябва да правите някакви обради, някакви церемонии. Не. Трябва да започнете да четете Новия Завет. И ако повярвате какво пише в този Нов Завет, вие сте вярващи. И тогава вашата дъщеря Господ ще изцели. Защото изцелението става чрез вяра. Изцелението става чрез вяра. Искате ли да започнете, ето имате Библия, от утре да почнете да четете Новия Завет от Матея 1.1 и като го четете да разсъждавате и да повярвате това, което пише там? Не, не искате. Момичето се тръжка на кревата, помня, падам крева, с бял някакъв чешан, заслано и то се мета на край и пищи. Аз отидах при нея и казвам, сега ние ще се помолиме на нашия Бог да запрети на демона на рака да те измъчва и ти ще разбереш, че Господ е тук при нас, за да може да поговорим. И аз се помолих, казах, Господи, запрети на демона на рака да измъчва тая душа. И тя казва, болки ти изчезна. Вярно ли? Болки ти чези. Майко, татко, чули какво стана? Болки ти чези. Момиченце, искаш ли да живееш? Искам. За да живееш, трябва да повярваш, че Исус е Син Божий, че Той сега заповяда на този демон да те остави на мира и ти да живееш. Искаш ли да повярваш? Не, не искам. Ако беха ми го разказали, нямаше да го повярвам. Абе хора, чувате ли бе? Абе детето ме умира бе. Абе повярвайте на това, което пише в Новия Завет и ще живеете бе. И детето ви ще живее бе. Не ми говори. Ама какво да ви обяснявам? Ето неговия дел. Той ми иде и царението на съпругата си от рак. Умираше и лекарите бяха казали, че си отива. И ние както говорехме, не се молихме, даже говорехме по мирния договор. И Димчо е зад гърба ми и каза, брат Петре, усещаш ли какво става стаята? Неква топлина залива стаята, неква сила. И тя се обажда. Вика, и аз усещам. Вика, и аз се усещам, нали? Дойде Святия Дух с голема сила и с помазани. И аз си казвам, ставай! Не, не ме пипай, тази сила е така на... Крава и отгоре на леглото. Не ме пипай!
ставай, ставай. Хванах я за ръката. Ставай, бе, жена, не мога. Можеш, ставай. Заклати се малко до кревата, не, тя не е ставала. Поведох я така по край кревата и я пуснах. И тя почна да го викае. И мъжа и седи на вратата и я така и гледа. И Димчо вика, дело, видели какво направи Господ с Лена Блага? Видели? Искаш ли да повярваш и Господ и теб да ти цели? Искаш ли да повярваш Господ и теб да ти цели? И знаете ли какво отговори? Вие знаете моето становище относно вашето верю. Бам! Удари вратата си. Разбирате ли, че това, че имате Библия в дома, нищо не значи? Ама нищо! Ако вие не вярвате на думите на Исус, нищо не значи Библия. Нищо не значи. Затова ви казвам, моите уважения, нали, ние сме били с професор Свиленов, как се казва, че тази телевизия? Агарта. Агарта. С Свиленов. Но това, което говори тук, е пълна глупост. Пълна глупост. Ако разпространяваш Библия и Бог ти е задължен, на кого е задължен Бог? На кого? На никого. На никого. Знаете ли вие, че в Дрезден, където във всеки дом в Дрезден е имало Библия, в Дрезден, само за една нощ са избити 100 000 жители на Дрезден. Деца, старци, мъже, войници, 100 000 са избити. И тия хора са имали Библии в домовете си. Знаете ли го това? Ама професор Свиленов не го знае. А е бил в Германия. А трябва да му го кажа аз. Да отида в Дрезден и да ги пита. Всички тия хора са имали Библия. Нема да стане така. Това, което говори в тази книга Цицке, е пълна лъжа. Как ще задължиш Бог? Чувате ли се? Ако разпространяваме Библия и Бог ни е задължен. И как ще ни е задължен? Какво казва Господ на апостоли? На великите първо апостоли. Когато извършите всички тия чудеса, възкресите мъртви, вършите големи чудеса, какво трябва да кажете? Ние сме едни негодни, недостойни слуги на Господ. А те къде са тръгнали, тия американци? Отварям една книга. Отварям, а нека в американици ми я подарява. Затова Ценка не ми подарява тия книги. Не ми ги подарява. Аз ги говоря да ме чуе професора, защото той пътува, дето не трябва. Той е извършил много работа. Много работа е извършил. Обаче тая лъжа, че Бог му е задължен, вече пропада всичко. Какво му е задължен? На мен какво ми е задължен? На кого е задължен? Отварям аз тая книга на някакъв велик американски проповедник и в тая книга пише: Господи, Твоето слово е в опасност. Аз съм изпълнил Твоето условие, за да ме изцелиш. И ако ти не ме изцелиш, словото ти е в опасност. И аз им ти казах. Принуда. Тая книга направо повече. Къде се пазари, бе, човеченце? Абе, даваш ти си, абе, разгледай малко астрономия, да видиш какво представлява Вселената. И той Бог е сато и се пазари, човече. Къде си тръгнала? Твоето слово, вика, е в опасност. Защото ако не ме изцелиш, вика, ти си задължен да ме изцелиш. И така учат, и така гърмат на младите и те. Господи, ти си задължен. Как си задължен? Чувате ли си какво говори? Но чувате ли си какво говорите? Ереси. Ама не може да се говори така, бе. Това са ереси, разберете. Не зависи от това, което иска, а от Бога, който показва милост. Ама не само от това. Може ли да го задължиш? Исус изцелява ли? Изцелява, да. Но Исус възкреси ли няколко души? Да. Синът на най-ската вдовица. Дъщерята на Ер. Брата на Марта и Мария. Изцели ги. Обаче вие може да го накарате. Сега аз искам да ви кажа, но и че мен
8 души са идвали да ме молят да се моля за възкресение. Първата беше Бойка. Верно ли е Бойка? Когато майка е почина. Ама когато отидахме у Бойка да се молиме за майка и казваме да се откаже от тия ереци, да се откаже от нещо египетски истории или нещо, тя вярваше в леки. Не знам какво беше, астрология ли беше, какво беше. Тя не се отказа. Майка ми не е верно, тя из двете казва. А Весения е верно, да е бъдече. Тя ги искаха да си ги изхвърли и се беше отказала. И ти вярваше, че Бог ще възкреси? А, не знам. Да. Нещо. Тя беше първата. Втората, вторите са две момичета от Бачо Киро. Едно момче, наркоман, повярва. И като повярва, нали, започна да ходи на Бачо Киро и понеже от наркотиците е скъпан черния му дроб, не работи нормално, и лекарите са му казали, докато си жив, ще взимаш и тия лекарства да помагат на черния дроб да се възстановява. Ако ги спреш, ще умреш. И тия две мили дечички, душички от Бачо Киро, казват, глупост. Така бе, Бог те е изцелил тебе, бе. Я пърли тия лекарства. И той ги пърлил и след три дена умира. И идват двете дома, младо. Брат Петре, да отидеме да го възкресиме. Аз съм уредила вика в Пирогов, ще ни пуснат в моргата и там ще отидеме, ще се молим и Бог ще го възкреси. Вика, мотивите, аз не мога да. На вас кой ви каза да му кажете да върните лекарства? Ама нали Бог? Ама. Нали Бог може? Бог може. Бог може да премести и Витоша и да я прати в Гърция. Ама няма да го направи. Защо? Защото ако вие го искате, няма да стане. Няма да стане. Ние бехме при един брат сега скоро. Той го пита, нали, Бог е казал, ако имаш вяра, ще премести тази планина и той вика, ти можеш ли да премести? Ами мога, ами аре, премести Витус. Няма да стане. Като няма да стане, какво говориш? Какво говорите? Велики работи. Викам, няма да отида, отивите, вие се молете, съберете цялата църква, извикайте го там, Вирчев, Никоя, идете и се молете Бог да го възкреси. Аз не съм му казал да спре лекарствата. Кой ви каза на вас? Еми ние вярваме, че Бог. Отивайте. Отидаха и погребаха си го момчето. И майката идва дома у нас. Ти си мирове. Моите дъщери да отпаднат от вяра. Защо бе? Що не си отишъл да се молиш там за Бенци или беше? Не помня как си казва. Викам, това е моя лична свободна воля да отида или да не ти. Коя си да ми командваш да отида или да не отида? Коя си ти? Ама Бог можеше да го... Аз знам, че можеш. Ама немаше да го възмеш. Защо? Защото да научи дъщерите. Друг път да не дава такъв съвет. Четвъртия човек беше... Величко Белев. Теодора. Теодора. Почина майка й. Ами брат Петър, да отидеме да се молиме. Тя вече я покрепава в гробища. Тя ме доде дома да ме води там да се молиме от гробищата Бог да изцелива. Вика, Теодора, не става така. Аз те разбирам. Много беше голяма тежеста. Но аз имах за майка ти видение. Майка ти има брилянтно бяла рокля. А тя беше, който е, ти я познава, кротичка, като буболечка. Какво казва Исус? Блаженни кротки, защото те ще наследят земята. Къде ще възкресявате вие сега, когато тя е в славата? А цялата църква постъпи жестоко тогава, когато Господ говори, че товара е много голям и трябва да бъде известен. Това и ние християните трябва да помогнем, обаче никой не го интересува. Когато е за неговото дете, за неговата майка, тогава ще помагаме, ще постим. Ама сега, еми, Теодора, колко станаха? Три. На Величко Белев снахата. На Величко Белев снахата. Катастрофа, мотоциклетна катастрофа и
от удара, главата е ударена в главата, дойдоха цяла група там на болезна. Брат Петре, ела, дъхата почина, нали, да я възкресяваме. Викам, как ще възкресяваме? Викам, те оперираха ли главата? Да. Извадиха ли мозъка? Да. А хипофизата отрезаха ли? Отрезаха. Е, откъде ще да е мозък сега? Ма той Бог може. Бе. Къде може, бе? Къде сте тръгнали? Къде сте тръгнали за възкресяване? На величие. Викат ни по телефона. Брат Петре, църквата на Хазар Басар. Секретарка ли е каква е? Едно момче е отишло там да се снима с едно момиче и го ударило от тока и вика е в кома. Лекарите го изписа, че умрел, ама ние вярваме, че ако дойдеш тук с Димчо и се молите, Бог ще го изцери. Отиваме ние, родителите там, Хазар Басаров седи отстрани и ние ги питаме сега, имаме няколко, да ни разкажат как е станало, кое е станало, така, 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 така. Обаче имаме въпроси, викам, към вас, към родителите. Може ли да останете сами, да останете с вас, да ви задем някой? Няма какво да питате и да ни разпитвате, Хазар Басаров. Абе, защо сте ни извикали? Ако можете, молете за възкресението на това момче. Ма няма да се молиме, трябва да се махне причината. Няма нужда, Исус не е махал причината. Какво ще ме питат? И Димчо каза, ми теб ще те попитам нещо, какво си правил с жена ти. Нямаш право, аз ще извикам сега полицията да ви арестува от това. Викам, за това ми извикам, да вика полицията да не арестува. А родителите беха готовни да поговорим с тях. И както и да отидахме, те събрали младежите и го търкат, нали, да го топят. Да се стопли. А? Да се стопли. Да се стопли, да го топят. Помолихме се, наругаха ни, изгониха ни и така. Но имаше сън преди да отидеме? Преди да отидем аз имах сън, че това момче си е преминал. Духа му вече е в небето. Може да го върне Господ. Ама не може така да се държите, бе, хора. Ти ако си дошъл тук, молиш, ако не, ще викам полицията. Заповедници. Какво е това? Защо ви казвам за Исус и за Бог? Какво каза Исус? Бог възкресява мъртви. И аз възкресявам мъртви. Кои? Когото си искам. Кои? Когото си искам. Които си искам. Така че професор Свилеров да извинява, ама ще стане, които Бог иска, не които професор. А Бог ми е задължен. Бе, как ще е задължен Бог? Как ще е задължен Бог? Къде отивате? Бе? Къде отивате? И това, и другата книга, дето Галя, не ги носа, но Галя казва, покажи му им къде пише. И ми пише на едно место, пише, че автора на греха и на коронавирус е Сатана. Автора, коя? Източника на тези. А, източника и на коронавирус, и на греха и Сатана. И коронавирус е виновен, нали? Много хубаво пише за греха, за това. Но не може Сатана да не е виновен. Ма не може, бе, хора. Не може Сатана да произведе вирус. И други пък, той цитира разни професори там. И всичките тия професори, които пишат, са лъжи. Китайците го произвели, не знам къде го сапли, нещо, някаква друга го произвели, но всичко това са измислици. Не ги разпространявайте тези измислици, ще попаднете под проклятие. И накрая, две страници, колко е велик професор Свиленов, къде е учил, нали, какво е завършил, колко книги е разпространил, 2 милиона ли книги е разпространил. Ама не може да се виж пред Бога с ти и да кажеш, Господи, ти си ми задължен. Може ли да останеш пред Бога? Бог
присъства, къде се намира Бог? Къде живее Бог? В непристъпна светлина. И сега той е одил на родната зала, он е одил, бе, къде си одил, бе, момче? Робърт Лиардън. Отишъл в небето, при Бог Отец, обаче имали съвещание. Бог Отец, Святия Дух и Исус имали съвещание и ангел му каже, съжалявам, не мога да те пусна. И вие го верват. И хората разнасят Робърт Лиардън и цяла София и цяла България. И Робърт Лиардън отиде да говори на Желю Желев. И кома говорил, не знам. И Желю излезе по телефона, по телевизията и каза, почитам, уважавам традициите на православната църква, изпълнявам някакви традиции, но не вярвам в никакъв Бог. Ето му благовестието на Робърт Лиардън. И после дойде братовчетка му на, от Шумен, не знам как се казваш, с Иван, да ти вредим една среща с Желю Желев. За какво? Има ли проблем нещо, Желю Желев? Ама не е така да си поговорите. Не ми трябва никаква среща. Не ми трябва среща с Желю. Е, ти за какво се мислиш? Желю Желев заяви по националната телевизия пред цяла България. Не вярвам в никакъв Бог. Каква работа имам преди? Каква работа имам преди? Така че, моля ви се, не ми носите тия книги повече. Никакви книги от този род. Нали? Бог ти е задължен. Какво ти е задължен Бог? Знаеш ли кой е Бог? Какъв е Бог? Или Исус ти е задължен? За това, че си му разпространил Библия. Нали? Запомнете го това. 100 000 души са избити в Дрезден за една нощ. 90% от семействата в Дрезден са имали Библии. Защо Бог не ги защити? Защо не защити жителите на Дрезден? Защо не защити 11 милиона германци? И защото се разгордяха? Защото казаха, ние ще бъдем царе. И тръгнаха да стават царе. По целия свят. И си положиха костите и цяла Европа и в Африка отидах и там да стават царе. Ми не може. Какво е това? Гордост! Гордост! Чел ли си някъде? Гордостта е мерзост за Бога и за човечеството. Какво? Чел ли си някъде, че при самоубийството на Хитлер са се самоубили 2 милиона негови последователи? Негови последователи. Е, нали са вярвали Бога, нали? Е страната с най-много Библии. И какво? Какво направи Библията? Не съм против да се разпространяват Библии. Не съм. Добро. Но... Нали ние ги разпространяваме? Нали ние ги разпространяваме? Нали ние разнасяме Евангелие? И така нататък. Обаче, мислиш ли, че Бог не е длъжник като му... като разпространим Библиите. А виж какво стана. В София вижте какво стана. Моя дом не е имало Библия. Баба ми е имала Библия. Лена ми имаше Библия. На някои мои приятели, родителите имаха. И какво каза Чърчил? Нали, сигурно сте чули или сте чели, София да бъде унищожена. Това е изказване на Чърчил. Ето и много величаваме другарите англичани. София да бъде унищожена и България ще се предаде. И изпращат от Египет армади, нали, натоварени, аз ги помна. Аз съм бил на 10 години. Тресеше земята, като върват отгоре. Земята се тресеше. Обаче, едни младежи, приятелите на Димитър Писаревски, ги посрещат при пасарел. Той сваля един и отива и удра тоя водача. Водача. И сванат няколко и ти се изсипат си бомбите при пасарел и да ги нема обратно за Египет.
Защо Бог спаси София, а не спаси Дрезден? Като в София нямаше всеки дом евангел. Нали? И уния беха такива евангелисти, лютерани, знаеха истината. Нашите българи били такива, как и ги наричат. Идвало поклонници, кланят се на икони, разчитат на свети Иван Рилски или някой друг да ги пази, а Господ ни опази. Е, верно, тия момчета дадоха живота си. Господ пази град София, Дрезден не го опази. И сме пелици. И така, какво ви говоря? Не на буквата, не на закона, а на духа на Евангелие. Така че, внимавайте какво разпространяват. Защото утре ще отговаряте за такива ереси. Това са ереси. Аз ви казвам, че това е ереси. Не искам да бъда голословен. Сега там, нали, Галина Гала ми даде една книга на дечката. Къде пише? Къде пише? Пише това, дето, нали, ти го каза, дето пише. Да. Нали, Сатана е... Източник. Източника. Сатана е източника на коронавирус. Истина ли? Вярвате ли го? Да. Сатана измислил и произвел коронавирус. Това е изкуствен такъв. Па не знам кой какво казал друг професор, па това казал друг. Ама всичко това са човешки измислици. Всичките тия професори, нали, немало коронавирус. Има. Они има ли коронавирус? Има. Нали? Това е третия коронавирус, който се появи. Да, се молиме за брат Станко, за жена му. На брат Танко, жена му, сестра Валя, той е пастир Дупин. Нема коронавирус, вие сте заблудили, не е верно. И сега е болна от коронавирус. Сестра Валя е болна от коронавирус. И ми се обади некое лекарство, което го нема в Дупница. Ремдесивир да не? А? Ремдесивир. Не знам как не е. Ремдесивир. Не, не, нещо друго беше. А, перфект нещо беше или рапид, завършва се с рапид. Ама то се дава вече за, като имулно. А има някакво друго, са се обадили от Испания, някакъв брат от Испания, се обадил да търсят това друго лекарство. И тук аз се обадих да потърся това, което искат, нали? Защото в Дупница го няма. На 3-4 аптеки го няма, свършило се. И само на една аптека там забутена в мало само новите сгради, там го намериха, ще им го изпратим. Нема такъв коронавирус. И пак и хората пак си говорят. И това е грип. И да, грип. Не е грип, изобщо не е грип. Защо говорим тия работи? Защото трябва да внимаваме какво разнасяме, какво носиме. И сега, съжалявам, че трябва да ви го кажа, но сестра Поли Сърнова сън, че няколко жени са у нас и един мъж кушат цигар. И тия няколко жени са Ценка, Горемира и Гал. И другия, който пуши цигарите, професор Свилен. И те са запалили от същата измама и лъжа, че няма коронавирус, че няма проблеми, а хората си умират като толкова хора умират и това нещо се разпространява къде? И другарите от БСП. И какво стана? Корнилия Нинова, какво стана с нея? Какво най не? За да види има ли или няма. И всеки, който каже, че няма, не го лови. Като че ли коронавируса има уши и някой като почне да говори, че няма коронавирус, оп, пане го него. И духа действа. И той е Нихи. Знаете ли за Нихито? Да, от какво умря Нихи? Кой Нихи? От коронавирус. Еми от коронавирус. Знаете ли какъв беше Нихи? Е такъв. Як.
А, Николай, да. Здрав бях, защото си мислят те яките, здравите, мен не ме интересува. Те не те интересува, а тия славичките, тия Господи пази. А тия дето самонадеяни, точно те ги лови. Точно те ги лови. Спазвайте правилата, спазвайте това е, което се иска от нас. Доколко зависи от нас. Обаче, ние не можем. Нали, вчера говорихме с една сестра. Ами това да направим, това да опазим, това да опазим. Викам, имаше един богаташ, който каза, сетих се, ще направя нови силузи, нови складове, ще ги натрупам. Я спи и има за много години. И Господ му рече, глупецо, тая нощ ти изискам душата. Не зависи, то зависи да се пазиме, за да не изкушаваме Бога. Обаче, ако Господ каже, я този Петър Велев, дето много говори, я напрати един ангел, я ми го доведете тук да го питам аз. Не може, моля ви се, не се заблуждавайте. Ще задължите Твореца на Вселената той да ви бъде длъжен. Той ще ви бъде длъжен. Не се заблуждавайте. А кво е това? Това, което направиха германци. Гордост! Панаги дявола с гордостта. Седмата раса. Шеста ли? Седма. Евреите били четвъртата раса. А тия арабите петата раса, а арийците шестата раса. Славяните са пета раса, пък арийците шеста раса. Какво е това? Какво е това? Гордост. Гордост. И Бог се гноси от гордостта. Се гноси и наказва. И ето го тук, което ние говориме. За духа на Новия Завет, не на буквата. И това е гордостта, тия, които изпълняваха заповедите, какви беха? Горделиви фарисеи. Ние постим по два пъти в седмицата. Аз не поста два пъти. Панчо може да поста, той е по поста. Нали? Даваме от всичко десятък. Аз не давам никакъв десятък. Защо? Защото не съм дал една стотинка десятък на баща ми. А Бог е моя баща, защо да му дам десятък? Той ми е баща. Всичко Него е мое, всичко мое е Него. Кой иска да прави с това, което имам? Каквото иска. Каквото иска. Не е мое. И няма да му дам десятък. Защо? Ма това е за Божието дело. Не е за Божието дело. За тия еретици, които богатеят от десятъци. И ще се чудат после къде са събудили от тия десятъци да пипат, нали, на сиромасите. Една жена плачеше там на братата на Бачи Киро с патерите и се нало оставила патерите. И какво плачеш, бе, сето? Кво е станало, бе? Еми плача, че не мога да си плата десятъка. Ама кой ти каза? Еми тук постоянно ми натякват, кога си платиш десятъка? Кога си платиш деца? Колко ти е забрави, колко беше, колко ти е пенсията? Ами 180 лева. И тя трябва да си плати десятък. А тия, дето искат десятъка, трябва да й дадат на нея. На нея от това, което те имат. Да. На тая 180 лева. Как се живее 180? Да не говорим пак какво беше на Петромир, колко беше. 103 лева ли беше? 130. Как може да живее 130 лева? Какви са тия? Нали, грижиме се за бедните. Много се грижиме за бедните. Нали, много се грижиме. Грижите се. Ама той да работи. Да работи, ама не може. Той е болен. Как да работи? И така ние сме служители на Новия Завет и не дейте се заблуждава. При Бога се ходи само с смирение, само по милост, по никакви заслуги. Да прощава професора, но той ми говори за заслуги. Нема заслуги пред Бога, бе, господин професоре. Не може да заслужиш милостта му, бе. Не може. Дори тялото на огън да изгориш,
Дори какво и да направиш, не можеш да заслужиш. Защо? Защото кръвта на Исус няма цена. Тя няма цена. Тя не може да се оценява с заслуги. Тя няма цена и затова по милост епископ Николай, не знам, казвал съм го, беше, нали, комунистите се обратили в затвора и патриарх Максим отива при Тодор Живко и му казва: този човек е свят. Нали? Този човек е свят. Какво си направил? Къде си го пратили там в затвора? Какво искате от него? Еми не иска да се разпише, да служи на държавна. Ма няма да се разпише, бе. Светците не се разписват на държава. И той го пуска. Тодор Живко го пуска и дядо Николай почва да проповядва в Александър Невски. И аз като чух, че той ще проповядва, добра тата църквата беше пълна. И не се церемонеше да говори истина. И един ден дядо Николай спи, слиза по стълбите. Идаха и Мадрид Методи го пита: дядо Николай, ние с тебе как мислиш? Дали ще влезем в Небесното царство? И той се усмихва и ви: по милост, брате, само по милост. Да не си посмял да си помислиш, че заслужаваш да влезеш в Небесното царство. Само по милост. Да не си посмял да си помислиш, че заслужаваш да влезеш в Небесното царство. Ако разпространяваме Библии, Бог ни е задължен. Ако проповядваме, Бог ни е задължен. Ако правим, как ще е задължен Бог ви? Къде сте тръгнали, какво? Къде отивате? И затова това покривало още стои върху главите на много християни. Ще изпълним закона и Бог ни е задължен. Ще изпълним закона. Сега има други закони. Ще аз си давам десятъка и Бог ми е дължен. Аз си давам редовници. И това са лъже пророци и лъже пророчици, които имали видение, че отили в Бада и там имало християни, които не си давали десятъка. Това е абсолютна лъжа. Това са лъже учители и лъже пророци. Защото им трябват много десятъци, за да живеят разкошно. Те не си дават сметка. Да живеят разкошно, защото аз съм влизал в такива, дето събират десятъци и се направят апартаменти, да им са луксозни. Луксозни. Ама ние да си заслужаваме, вика. Писано е, работникът заслужава заплатата си, ама не си заслужава лукса. Да. Заплатата, да, съгласен. Ама лукса. Лукса заслужава ли? И това покривало стои върху много, върху главите на много хора. Ние заслужаваме да влезем в Небесното царство. Защо го говоря? Ами защото така казва Исус. Тия, които са отдясно, ще им каже: дойдете, влезте, наследете царството, приготвено за вас. Защо? Гладен бях и ми нахрани, жаден и ми нахрани. Когато видяхме? Когато видяхме гладни? Доколкото сте сторони на един от тия малки. На мене сте го сторони. А другите, идете от мене, проклетите, в огнен вечни. Защото гладен бях, не ме нахрани. Жаден, не ме напои. Тъмница, не ме спокоди. Болен, не ме спокоди. На мен споходихте. Ето кой ще ги. Ама Господи, ама кога да ви дахме ние? Да сте ми видяли. Да сте ми видяли. Сега е късно. Ама не, ние разпространявахме Библия. И да, разпространявахме. Ама ние проповядвахме на бача Киро или къде. Проповядвахте, да. И аз се пазарех с Господ. И аз казвам: Господи, ама те са твои служители. Те са служили на църквата, те са служили на теб.
Как така? Как е възможно? Не са ощетени. Не са ощетени. За службите си са получавали добри заплати. Не са ощетени. А за предателствата няма прошка. Нито проповедите им, това съм го чул от небе, нито проповедите им, нито молитвите им, нито хваленията им, нито служенията им, няма да им помогна. Наказателството за предателство е смърт. Толкова. Какво трябваше да направят? Да излезнат и да кажат, братя, аз съм ви предал. Брат Петре, аз те предал. И двамата са ме предава. Аз им прощавам, аз се молих, казвам Господи. Това, което са писали против мен, аз им прощавам, моля те да им простиш. Ти им прощаваш, но аз не им прощавам. Не зависи от мен. Нали Бог е много милостив? Защо така? Ами тия двете са говорили против мен, че аз съм мошенник и шарлатанин в женските събрания и че съм бил маняк. Въобразил съм си, манячил съм се, че имам някаква дарба. И идва Игнат на нашите събрания и казва така и така, идвам от събранието на Бачо Киро, ходих и долу, двете говорят това и това. И аз се помолих, казах, Господи, прости, не знаят какво говорят. Не знаят какво говорят. И вечерта се прибирам и пак се моля, Господи. Докато той ми каза, и аз казвам, Господи, прости им, защото не знаят какво говорят и какво правят. И Господ им ми отговори. Няма да им простя, защото знаят какво говорят и знаят какво правят. Двете се разболяха от рак и се заминаха. Цяла България, 50-ните църкви се молят за тях. В Швеция, в Австралия, в Америка се молиха за тях. Заминаха. Защо Господ не ги цели? Защо? Нали Бог им е задължен? Те са ръководителки на женските събрания. Защо? Защото казват, няма да им вице. Защото, защото знаят какво говорят и знаят какво правят. И главният вербовчик в държавна сигурност. Сигурен се, ние знаем за тебе и за Куличев. Вие сте мошенници и шарлатани. Ама с гняв, викам. Познавате ли такъв случай? Безкорисно мошенничество. Какво искаш да кажа? Мошенниците какво правят? Правят далавери, нали? Ние с Куличев проповядваме безкорисно. Без пари, без заплата, без десятци, без нищо. Без пари. Без мошенници и шарлатани. И тия хора си отидох. Тия женици си отидох. Бог да им е на помощ. Нали, аз им прощавам. Какво ме интересува дали ще говорят за мен, че съм мошенник и шарлатан? Да говори цял свет, че съм мошенник и шарлатан. Сега знаете какво ми говорят? Бесовете. От една сестра се моли и тя вика, мразя те, ако имам възможност, ще те убия. Ще ти забия ножа. Викам, добре, добре. Само, че няма как да стане тяло. Знам, че ме мразиш, ама ще се пръдиш във фаза, ако не напуснеш. С Димчо, оня, Димитър. Мразя те, и Димчо го мрази, и тебе те мрази. Знам, много добре знам, че ме мрази. Знам, бесове, знам, че ме мразите. Обаче, не може да си представите колко съм радостен, защото Творецът и Господарът на Вселената ми каза, обикнахте и ще ти помогна. Това ми е достатъчно. И когато им казах на тия бесове, така дойде. Сила върху мен. Това е по-добро. Това е важно за мен, че той ме обича. А какво ще каже той, а он е, да казва кой какво си. Нема да поздравяте това Петър Велев. И тия жени идват и викат, какво да правим? Нема да ме боли сестро, ако не ме поздравят. Минаваш по край мене и заминаваш. Като хода по тротуара, маса народ минава и се заразминава. И с това ще те разминава. Еми добре,
Ще те поздравяваме, ама на него няма да му казвам. Голямо човек, душа. И така, брати и сестри, Господ е Духът и дето пък е Духът Господен, там има свобода. Не се връзвайте под разни човешки поучения и робства. Ако не даваш десята, отиваш в ада. Ако не разпространяваш Библия, идеш в ада. Ако не правиш това, ако не правиш това. Правиш това, което твоя дух те води да правиш. И ние всички с открито лице, като в огледало, гледайки славата Господна, се преобразяване в същия образ. От слава в слава. Като от Духа Господен. Това очаква Господ от нас. Да не се церемониме, нали? На всеки ще отдаваме уважение. До когато стане дума за Словото Божие, от Свети Василий и Велики казва. Когато ни ругаете, когато ни биете, когато ни оплювате, ние ще търпим. Но дръзне ли някой от вас да изопачава Словото Божие, тогава говорим и за нищо не ни е грижа. Дръзне ли някой патриарх, папа, да изопачава Словото Божие, говоря и въобще не ме интересува. Предишният папа каза една глупост, нали? Отиде в Германия, или в тия, как беше там, в Брюксел, като се съедини, вика, мъдростта на елинската култура, и законността на Рим се получи истината. Абе, папа ли си, какъв си, къде е истината, бе? В елинската култура, там при тия богини и богове на елини. И законността на Римля. Така ли се роди истина? Ми говори лъжа. А имам негова книга, много хубава книга. Говори за Исус, много неща са верни. И излиза там и говори на една лъжа. Е, колкото е папа. Има значение. Патриарх Кирил, имам му и 7-те тома. Нали? Писал е много проповеди за всеки празник, за всеки писал. И накрая написал, благодарение на Октябрийската революция, 17-та година, 18-та година вече се отприщило духовността на Русе и на цяла Европа. Благодарение на Октябрийската революция. Е, вие вервате ли го? Е, ви той е патриарх, ето написал го и то. Да, обаче, но комунист. А? Но комунист. И при това положение всичко му отива в канала. Разбирате ли какво става? И накрая за това го казвам, защото за него, нали, съм ви казал. Дигнаме Господ 3 часа на 7 април 71 година, на 7 март. 7 март 71 година. Стани, излезвам на пътеката, излезнем. Стоя и чакам, и гледам небето. Беше студено март. И изведнъж една кълбовидна мълния. Четах в един вестник, че едно кълбо такова, огнено, се търколило и влезнало в една църква в Москва. И стигнало до алтара и там, пред алтара пак и обясняват тия астрономите, че това е кълбовидна мълния. Това е кълбовидна мълния. И затова ви казвам кълбовидна мълния. Оттам съм научил. Обаче като излизам, виждам такава кълбовидна мълния. Така. Лети. И отиде при днешния стадион. Джерено. Лягай да спиш, лягам да спа. Сънувам, че съм там. О, пристига кълбовинната мълния. Е толкова голема, громадна. И вътре един свещеник, бела брада и няколко дяло. И застана на полето там. И изведнъж земята се разпукна. От тук и от тук плаваци. Плаваци и крясъци.
Крясът си като на стадиона или на тия рок концерти. Крясът си кълбото заедно с дяволите отиде в огън. И сега точно на същото место има крясъци. Когато има мач, там събират седалките, такива седалки, запалат ги, крещат и викат. И дяволите, там е някакъв отвор, може би, не знам. И лягай да спиш, лягам да спя и сутринта радио. Тази нощ, 3 часа, блаженно почина Негово Светещо. Блаженно почина Негово Светещо. Никой, немаше ли някой да му каже, абе, какви глупости говориш, бе, каквато октомориска революция, бе. Тя ли отприщи духовността на Русия и на Европа? Октомориската революция отприщила духовността. Най-великият пророк. Освен това, нали, не мога, дадам го, ама не ми го върнаха. На първа страница в Църковен вестник, на 24-ти, оттам пак знам, на 24 април е рождената дата на Лен. И там на първа страница Негово Светещество, уводна статия. Най-великият пророк на всички времена на планетата е другаря Ленин. И хвалебствени думи за какъв е другаря Ленин. И сега ви казвам, сърбвам, че се разхвърза за Ленин там по площада, пред нали, президентството, пред, нали, сещате се кой, какъв дух се разхожда там. Да. Другаря Ленин. Нека се разхождат, да правят кой искат. Но да знаят, че иде ден, който за Бога няма патриарх, няма цар, няма владика, няма папа. Говорили неверни работи, не може да се съгласявам. Но на никаква цена. Веднага ставаме проводници на духът на лъжепророка. Лъжепророк. Щом като Ленин най-великият пророк, защо? Той не предвиди разпадането на Съветския съюз. Трябваше да пише, Съветския съюз ще се разпадне през еди коя си година. Аз не съм пророк, обаче сънувах сън. Сънувам сън, че при Горна Малина върва там по шосето и пред мен върви един генерал. Обръща се и казва, война. И към каква война? Между България и Турция. Викам, това няма как да стане, другаро генерал. Защото Съветския съюз и Варшавския договор няма да позволят, а той се усмихне и казва. Съветския съюз ще се разпадне, а Варшавския договор ще изчезне. Е, това е пророчество. Това пророчество го казах на генерал и тогава той и показа. Идвам от Турция. Турция имало митинг, танковете в София, откършиха ми. Министъра на отбраната ми откърши, вика, ето е клон от едно портокалово дърво, то беше заедно с плодовете и ми го даде и каза, това дърво ти го давам да го занесеш в София. Това поверение на това, че аз министъра на външните на отбраната ми казах, турски войник няма да мине границата на България. Така е, нали? Той ми даде това дърво, закара ме до дома, до вратата. Неговия, как ти казваш, Паскал моя, шофьора беше Паскал. Даде ми дървото и казва, лека нощ, помни, няма да има война с Турция. Обаче, знаете ли какви са пророчествата в Библия? Войните стават след 40-50 години. Те не стават на другия ден. И то нашите управници трябва да си правят сметки, да не се. И затова не трябва да ритат комунистите, защото ако България не беше влезнала в Европейския съюз, можеше и да стане война. И Съветския съюз нямаше да може да ни помогне. А, ще очакват да вземат част на България. А, да ни разделат. Да. Северна България за Съветския съюз и Южна за Турция. Нали? Така че не ритайте това, което става, става за наше добро, да ни опази Господ. Но то може да стане по-натам.
Русия ще си има много грижи на изток. Това, чух това казва. Разпадна ли се съвест? Разпадна. Варшавския договор къде? Нема. А другар Елен не може да предвиди, че Варшавския договор ще се разпадна. Защото аз не съм пророк, ама Святия Дух е пророка. Той говори. И затова не се увличайте сега в тия негодования и тия маршрути там. Кажете си мнението, не сме доволни. Ето аз не съм доволен, не съм съгласен. Моя приятел Петромир да живее с 130 лева. Как да живее с 130 лева? И сега не помня, помниш ли колко съм увеличили? 3 лева и една стотинка ли каза? 3 лева, вика, една стотинка ми е увеличена пенсията. Една стотинка била за мишката, така и каза. Една стотинка е остава там за мишката. Не съм съгласен. Наистина, не може да работи, ама. Тие хора, които не могат да работят и те искат да ядат. И мога да си кажа мнението, но не мога да хуля и да викам за всичко е виновно президента, за всичко е виновен Бойко Борисов. Той е виновен и като го смените ще видите после колко е по-виновен. Некой говореше по телевизията и казва, за българите, какво каза бе? За българите, вика, най-добро е предишното правителство. Винаги предишното правителство е най-доброто. А пък на един камък в Истанбул, в Цариград, на един камък било написано на арабски език. Всяко лани по-добре. По-добро. Всяко лани по-добро. Лани е било по-добро от тази година. И така ние сме под благодата на Святия Дух, защото където е Духът, пък Господен, там има свобода. Имаме ли тази свобода? Имам. Да не угаждаме на пастир, на владика, на цар, на господар, да му кажем истина. Това иска Господ. А не да се угъвам. Не, ти ще мируваш тук, ще търпиш. Ще изслушаш и ще търпиш. И затова моля ви се, нали, Ценка, извинявай, не ги разнасяйте, защото разнасяте ереси. Моето уважение към професора, той в тия неща на 2-3 места пише неверни неща. Това са ереси. Не можеш да задължиш Господ по никакъв начин. По никакъв начин. Само може да се смириш и да паднеш на земята и да кажеш Господ мой, Бог мой. Затова, да. Затова и Господ казва, блажени са бедните духом. И защо така, те не знаят? Да, по-скоро по простичък начин, а не да се опитват да детайлизират нещата и в многото говорене греха е неизбежен. Невъзможно е, да. Неизбежен. Ще се молиме за Ради и майка му Иванка, която е болати очите, болати стомаха, но най-важен за квартира. Те не могат да си намерят квартира, която да бъде под земята на една-две стъпала. Квартири има, но с големи стъпала той не може да я мъкне нагоре по стъпала. Не може да я, мъкне. Ще се молим за Милена, която е болна от паник. Какво беше? Паркинсон. Паник атаката. Паник атака. Отпочават и се краката. Тя е от лък. Ще се молим също така за Маргарита, която е оперирана на 9.9. от рак. За Кристиан, за Елка и 2,5 годишното дете, тя иска с Панчо да отидем. Не мога да отида и не мога да се разправям с разни разправи. Отишла е на Цецка, на здравка сина и
Тоа е и ми дојде до мене информација што тој се интересувал таму искал да ја управи апартамента и тя се опасава што тој искал да иземе апартамент. На Здравка сина има цел блок од апартаменти. Цел блок од апартаменти. И аз не мога да се занимавам с такива работи. Не мога да се занимавам и ви казвам за такива неща, за апартаменти, за били, за... Не знам какво това не ме занимавайте с тези работи. Въобще не ме занимавам. Едно време, като бех по-здрав, на това да прекараме багажа на оня леглото, на оня да отидеме какво беше на тази на Йонка Тушека, не знам кой какво. Това ме занимавах. Докато един път ми се чупи носа там, панах, препанах се на една мила сестра, която зъбчето много я уважавам. Нали, знам я от момиче. Беше влюбена в Веско Лазаров, но той се ожени за друго момиче, там от Варна, както иде. И ни излага. И ни излага нещо с нея да отидем с Димчо да издиме багажа. И панах си ударих, си разбих носа. Това ли ми е работа на мене? А тя избегала от мъжа си и сега ние да отидем, докато не. Това е на работа да издем багажа. Виждате къде ни водат. И от тогава ни багажи, ни душеци, ни нищо не ме интересува. Ни ремонти. Не мога аз да ремонтирам. Нищо не мога. Нито съм бояджи, нито съм никой. За такива неща не ме викайте. Ако ще се молиме, може да се моли. Но не, аз искам да поговоря с теб. Не можеш да говорите с мен. Ще говориш пред църквата. Защото почват да ми се оплакват. Дъщеря се оплаква от майка си пред мен. И аз си казвам. Спирай. Викни майка ти да дойде тук и се оплаквай пред нея. Ама не, да ти е. Ама нема не. Нема да ми казвам. Майката се оплаква от дъщерята. Викай дъщерята и пред нея да говори. Да говорим. Не мога да се угажда на това. И да се заплитаме. Драгомир е във болница в тежко състояние. Христина е получила инсулт. Тая на Ели, Леля, тая Ели, пълничката, дето идва, Лели. Сестра и Степка беше болна от коронавирус и Царена излезнала и е на работа. Ама прекара в болницата, не знам, може би, един месец. Слава на Бога, че се е върнала, нали? Ама цялото семейство беше под карантина. Така, ще се молим за Дейвид. Добре ли е Дейвид? Какво става? Ами Дейвид вече е по-добре. Не вдига температура. Температурата е пълна. И сега два дни не е имал температура, но той така два дни няма, а после пак вдига. Четвъртък ще ходи пак на пулмолог. Да се молим Господа да го изцели съвършено. Добре. И за брат ти. Добре ли? Брат ми е добре. Добре. На Станко за съпругата, сестра Ваня, болна от коронавирус, намерили са някакво лекарство, викат. Нема лекарство в Дупница. Специално тия, които са за коронавирус, защото хората са ги иззели и си ги пият, за да се да получат имунитет. Добре. И за нея се молиме. Ако имате вие нужди, казвайте сега, брат Димитър. За Ясен и фамилията му от Варна. Кой? Ясен от Варна и фамилията му, че са много болни. И те са болни. И двете? И Ясен и Мариана, съпругата му. Ама са от коронавирус. Ами Ясен си е правил тест, отрицателен му е тест, обаче... Добре, се молиме за Ясен, той е идвал тук, и тук бяха две момчета с брат му, нали? Нали с брат му беше? Да, бе. И Господ е навсекъде. Се молим и за Ясен в Варна и за други брати и сестри, които са за Николай сега за утешение на жена му. Това е изведнъж удар.
тия 3-6 деца. И виждате, нали, ето ние сме свидетели, той го познава, аз го познавам, силата не важи, здрав як. И така. И прой... Говорете ли Тук е дойде един човек и остави нещо, не знам дали не е бъдеше. Ама мъж ли беше? Мъж с дете. Това са дрехи. А, ето. Дрехи. Това е за... Ама може ли се да ги оставите вече, а пишете защо и за какво. Това сигурно е на тази... Ирена. Некои знае ли какво става с Ирена? Ирина. А? Ирина. Ирина. Тя е в болница, ама знае ли некои? Еми, беше се обаждала преди, като казахме, в събота също, а оттам насам няма представа. В болница, ама дали е коронавирус, ама не има значение, не, що ме болни. Бъбреците имаше нещо, песечинки или нещо. А, бъбреците, да. Ирена, бъбреците. Да. Добре. Ще видим това, за какво ми пише. Еми казвайте други, ако има. Кажи, Бой. Така, да се стабилизирам след полицата. Ама аз нали знае, че не чувам. Справи се и... Ело. По-напред и говори високо. По-напред, не бой се. Високо. Просто за пълно изцеление, моля ви. За тебе, за изцеление. И също и за Ели, тук тя ми звънна сега. И за нея се молим, и за Ели има проблем. Да. Тя се е порязала нещо, всекла е дърва и да. Се е порязала. И за, също за работа, так. И за нея, и за мен. Първо за здраве и за работа, и за благословението. Благодариме на Божията сестра и че е добре, че е на работа, макар че са на... За Димчо, за пълно изцеление, освобождение и за моето кръвно, нали, аз ви казах там, но опитах се, нали, двама души ми казаха тая рецепта, Нина, нали, знаете, тук седаше на Нина, на Ради, бама. Тя била с високо кръвно и започнала всеки сутрин да пие по една чаша топла вода с няколко литки чесън смачкани. И аз реших. И още няколко сестри ми го казаха същото, същото лекарство. И аз започнах да го пием. Премера си кръвното сутрин 164. Като спия чашата и калитките, след половина един час примерно 204. Един път, два пъти, три пъти и виждам, че точно обратно резултат. И тогава си спомних, че имах един колега, Борис Минев, който имаше високо кръвно и идваше сутрин и казва, открих лекарството за кръвно. Всека сутрин по една чаша топла вода, преди ядене и няколко скалитки чесън. Всека и той идваше, по-добре съм, слава Богу, по-добре съм. И Николай Синова е на сутрин дойде и вика, брат. Баща ми почина. Баща ми вика, почина от инфаркт. Затова внимавайте с тия лекарства. Като чуете нещо некъде и не всичко е за всички. Не всичко е за всичко. То е полезно, топла вода да се очисти организъма, но тия скалитки, де да знам. А за нея тя казва, че нормално кръвното е се нормализирало от тая вода. Кажи сестра. За моя дом да се помолиме и за по-малкия ми син, кашля, така и не може още кашлица да домами. И за спасение на домами. За целия дом на страна. Да. Чесана. Чесъна е естествен фитонцит, естествен антибиотик. Антибиотик, обаче Авицена, той е природен лечител, арабски природен. Той твърди, че чесъна изцерява около 250 болести. И затова евреите много се обичали за чесън в Египет, нали, и негодуваха. Да.
че Мойсей не може да осигури честа. Кажи и сестра Цветя. Сестра ми Пенка, където сключиха граждански брак на 80 години мъже, благодарим на Бога. Че е добре. Той не искаше да се молиме за нея, за краката е Бога ти не мога да ходи, тя ходи в църквата в Сандански. Краката разширени мен и само около дума. И аз се съм обещава, че ще молим и те не я предлагам. Пенка се казва, сестра ми. Как се казва? Пенка. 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 Да. Добре. Да се молиме и да... И за... За снаха ми, защото тя пак казва снаха ми, че през деня няма нищо, през вечерта и става лошо вече. И се открили щитовидна жлеза. Възпаление на щитовидната жлеза. През деня няма нищо. Възпаление на щитовидната жлеза се молим и за Елия, за... Кой беше? За Цецка ли беше? Йоана. Йоана. Йоана също. Господ. Но нещо трябва да правят с тази щитовидна жлеза. Не знам. Да се лекува, да търсят лек. Кажи. Пости молитва. Значи имам съмнение, че при мен се получи някаква атака към щитовидната жлеза по време на първата вълна. Получих силни болки тук в гърлото, под трегъра, глъщане и като натисках с пръст имаш силна болка. Тример направих, изчезна всичко. Не знам, казвам само... А, затова и аз съм съгласен. Напълно. Три дена пост и нещата се променят. От кога почва пост? Православие. Сега... След неделя, Понедел. 13, да. Опитайте един или два или три дни и ще видите резултат. Да не се закалваме, нали? Но хората, то имаше някакво предаване сега от тази Пловдивската, че не случайно е нареден този пост. Че трябва да се очисти малко от мазнините, нали? И си има значение. Аз знам от хората, които познавам. Дедо Иван на село имаше, той си постеше редовно. На 90 и не знам колко си ходеше. Е, само бастунче ходеше, но си ходеше на църква. Моята баба си постеше си, тия пости си ги спазваш. И 92 години бях при нея, нали, поговорихме си. Добре, здрава, само че виха, нямам сили, ама гледам така. През прозореца децата си играят. И така, че има си значение този пост. За очистване на организма, е, крайностите има такива, които се засилиха. Аз съм свидетел на брат Джордиев от Перник. Пана се да пости 20 дена. Разболя се бъбреците, удари го бъбреца, нещо стана с това, че знаете, Данчо го познава, работеше в БАН, не е прост човек, нали? БАН работеше. Той се пана да докаже, че 20 дена ще изкара без вода. А какво е пуста? Да, какво е това? Бог ще ме защити, ще ме изцери и гърмеше. И аз му казвам, да, човек, че умреш, бе. Абе, медицината казва, че 7-8 дена, 10 да изкараш най-много. На 12-тия ден, там че умра. Три дни. Умра. Е, познавам го, Цецка го познава, от тех си събирахме там в Люли. Не може да се пазариш с Бога, аз, нали, Господ, че ме опази, а няма да те опази. Това е гордост, баба и тлък. Еми да се изправим. Нека да се помолим аз. Да. Предлагате гинекологична операция. Каква е инхалация? Операция не е инхалация. Гинекологична. Дали това да те чува, какво се радва? Гинекологична операция ме предлагат от смъкване. На тебе ли? На мене ми предлагат. Онкологична операция ти трябва. Да. Еми не мога да ти кажа, защото лекарите, освен операциите, друго... И химиотерапия, е? Химиотерапия и операции, еднага. Пред 5 години хода да си
не гледат очите за колата. И на всеки такъв преглед лекарите ми казват, трябва да ти направим операция, на двете очи имаш перде. А на всеки 5 години, и до сега не съм си правил операция. И ако се съгласиш, сестра ми направих операция, добре, нали, едното е око, другото не виждам. Направих операция на една сестра, помните ли? Нора. И Нора ослепя. И от тогава аз не смея да се съгласявам с тия операция. Ако закъсам съвсем, тогава мога да се съгласа, но сега си виждам какво. Пердетата сигурно са много рядки. Няма да закъсам. Ама не знам какви са. Нема виждаш през тях. Виждам през пердетата. През пердетата, това е важно. Ето го, Драгомир, нали, Христина, Ели, виждам ги. Добре. Господи Исусе, слава да бъде на името Ти и благодарим Ти, че имаме тая възможност да събираме в Твоето име, в това свято място, в това молитвен дом. Молиме Ти, Господи, бъди милостив към нас грешните. Съгрешаваме всеки ден. Много неща съгрешаваме. Мисли, думи, дела, поведение. Прости ни греховете и очисти ни от всяка неправда. И не само, а и от всяка нечистота ни освободи, Господи, защото Ти си свят Бог. И там, където си Ти, не може да има никаква нечистота. Затова Те молим и очисти домовете ни. Господи, разкривай ни, ако има неща, които Те оскърбяват, които са мерзост пред лицето Ти. Каквито и да са, който и да ги е писал, да се освобождаваме от тях. И да се държим за Твоето вечно Слово, макар че и там се опитват да изопачават Словото Ти, да отнемат стихове от Библията, да прибавят, Господи, измамри ги тия, които го правят. Молиме Те, Господи, помилвай ни сега, Душе Святи, и призоваваме Твоето присъствие в името на Господ Исус Христос. Ела между нас, посети ни свише отгоре. Посети ни със силата си, Душе Святи, от семето на главите ни до пръстите и петите ни. Молиме Те, изпълни ни с присъствието си, изгори всяко враже присъствие, всяко демонично влияние върху духа, душата и телата ни. Молиме Те, Господи, смили се за нас, смили се за нашите родини и близки. Молиме Те сега, смили се за Дечко Свиленов, професора, Господи. Многото му четене, писане, ето допуснали грешки, които не са малки тия грешки, моля Те директно да му говориш. Защото ето аз видях патриарха на България, къде отиде? Къде отиде председателя на 50-ния съюз и един и втория? Да не бъде това. С Дечко Свиленов, затова Те моля, говори му директно. Открий му се на сън в нощно видение. Господи, тази нощ сънувах сън. Стоян Владимиров ме търси. Застанал е над една клада. Има опасност да изгори. Затова Те моля да го помилваш. Оплака ми се и казва, крушките ми горят, крушките горят. Не знам какво означава това. Моля Те да не попадне в някакъв пожар. Моля Те, Господи, Той ми е бил противник във вярата. Говорил е против, че Те мрази, но аз знам, че Ти го обичаш. Господи, аз знам, че Ти обичаш Стоян Владимиров. И затова Те моля, затова ми даваш този сън. Господи, докосни го. Опази го, ако го грози някакъв пожар, моля Те да го защитиш и да го опазиш. Смили се над него, защото дядо му, доколкото знам, е бил евангелски християнин. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи. Молиме Те за Страполи и брат Димитър. Молиме Те за брати, за пълно и царени. Молиме Те за племеника и Девид. Съвършено и царение на духа, душата и тялото му, и да няма никакво увреждане или нищо да не бъде повредено в тялото на това оче. Молиме Те, Господи, за съпругата на брат Станко,
от Дупница, и цари от коронавируса, и цари от кашницата, и цари освободи от това задушаване. Амин. Господи, помилвай я, смили се за нея. Ако нещо е била непокорна на тебе и на съпруга си, помогни да се смири и да се покори. Амин. Сине Давидо, смили се за Ирина. Помилвай я, Господи, цари бъбреците. Ако има камъни в жлъчката, в бъбреците, мощен и силен си, да премахнеш възпалението на бъбреците и цари я съвършено. Смири се над нея, на съпруга и Господи, над дома й. Молиме ти за Калинка, Господи, благодариме ти, че и цари от коронавирус. Молиме ти, защити дъщеря и майка й, и цари майка й, Господи, опази я от отровите на химиотерапията. Милост за Мирослав, Господи, опази го от отровите на химиотерапията. Милост за Олена, опази я от отровите на химиотерапията. Молиме те, Господи, за тия сестри, които ти ги цари от рак. Молиме те да ги опазиш, да не ги повреда с тия химиотерапии. Слава да бъде на името ти. Молиме те за малката Бойка и цария и помилвай я. Дай съвършено здраве и съвършен мир в духа, душата и тялото й. Молиме те за големата Бойка, която е в болница и цария, Господи. Не знам дали ще й правят операция, ти знаеш, но каквото и да е. Моля те да бъде под твой контрол нейното лечение. Бойка да бъде и царена. Молиме ти и за средната Бойка. Благодариме ти, че ти си я развързал и освободил от този дух, който е измъчвал. Сега я пази за напред, да ти бъде верна. Молиме ти за брат Димчо. Господи, помилвай го и цари го. Има проблеми сега, неко нападение върху главата му, някаква тежест, тая тежест да изчезне. И браните на Исус, той съвършено да бъде изцерен. И цари духа, душата и тялото му, Господи, дай му да намира благоволение пред началниците, да не го гонят, да не го преследват. Господи, но да си гледа работата и да си изхранва семейството, благослови Гергана и дай съвършено здраве. Молиме те за сестра Темирушка и за целия дом и род, за сестра, за брат Георги и Петя, и цари окото й, и цари крака й. Молиме те за сестра Райна и за малкия й син, за съвършено и царение на целия дом. Милост, Господи, за сестра Цецка и за Васил, благослови ги, помилвай ги, цари ги, милост за Иво, милост за Светелина, нахай за внучетата им, милост за Антуанет, Господи, благослови го, помилвай го, помогни му, ако търси работа, да си намери най-подходящата работа, милост за Светелина и майки, и баща и Йордан, който има проблеми с говора и с краката и сестра й, помилвай ги, молиме те за тия братя, които искат да създадат семейства. За Николай на Цецка, за Яков, сина на сестра Мария, Евгений. За Дейвид, за Давид, Евгений. За брат Евгений. Той иска да създаде семейство. Също те молиме и за сестрите, които искат да си намерят другари. Елия, Ели, Цветелина, другата Цветелина, сестра й, помилвай ги, благослови ги със съпрузи, ако е твоята воля. Андрей от Горна Оряховица, помилвай майка му Марийка. Мило за брат Тодори, дъщеря му, мило за брат Иван и семейството му, мило за брат Панчо и семейството му, мило за сестра Ценка и Боримира, мило за синовете на Боримира. Господи, помилвай ги да
върват в истината и те да си намерят верни другарки и да са здраво семейство, милост за сестра Евгения, милост Господи за брат Николай и Теменушка и двете им дъщери, милост за Лора и Емилия, помилвай ги, благослови ги и смири се на съпруга на Емилия, Господи, той е болен от рак. Смири се над него, Господи, помилвай го. Сина на вино, смири се на сестра Ганка и Божидар и Димитър. Пази ги, помилвай ги, ръководи ги. Слава да бъде на името ти, Господи, сега те молиме. Мини от глава на глава, от сърце на сърце. И церава и премахвай главоболия. И церава и очи, и церава и уши, и церава и гърла. И церава и трахеи, и церава и сърца. И церава и панкреаси, и церава и черни дробове, и церава и бели дробове, и церава и жлъчки, и бъбреци. И церава и генетали. Молиме те за Цецка, сестра Цецка, и цели генеталите и Господи да не се налага операция, но нека бъде волята ти. Милост Господи, и церава и кости и стави, и церава и разширени вени, и церава и артерии, запушени вени и артерии, и церава и Господи. Стопявай туморни образования, стопявай ракови образования. Молиме те за брат Мирослав и цари го и опази го от химиотерапията. Господи, и цари крака му. И цари, Господи, не допускай да му режат крака. Смили се над него, Господи, помилвай го. Сине да ви досмили се и за другите, които са ме търсили днеска, са ме търсили някои сестри от Пещера, от Перущица, от други градове. Помилвай ги, сега те молиме за брат Ясен и неговото семейство, което също е попаднало под карантина и под ударите на този вирус. Спаси този дом, Господи. Той е Твой дом, тия деца са Твои, запази ги, опази него, съпругата и дъщерите му. И майка му, Господи, благослови ги и помилвай ги. И молим те за всички други наши брата и сестри, които са в отеснение. Молим те за брат Юлиан, за Юли. Помилвай го, твърди го във вярата. Той се страхува за дядо си, за баба си, за баща си. Той си рад, че майка му е преминала. Ние те молиме, ти си баща на сираците и затова те молиме, пази го от съблазните на този свят. Пази го да не се послъзне. Молиме те за брат Явор и неговото семейство, Радка. Молиме те за опази ги от този коронавирус и от тия зарази, от тия вируси. И цари ги, опази ги и благослови ги, Господи. Слава да бъде на името ти. Моля те и за моята сестра, опази я. Господи, от лъже христи и лъже християнки, които отнемат времето и занимават с неща, които не трябва да се занимаваме. Молиме те и за моите роднини по плът, роднините на баща ми, роднините на майка ми. Господи, моите племеници на моите 24 братовчеди, малцина са повярвали, привличай ги към себе си. Благослови ония, които вярват. Благослови Нина и нейният съпруг, благослови синовете им, четиримата им синове, Господи, благослови ги и помилвай ги, слава да бъде на името ти. Благодариме ти, Господи, молиме те за Цонка и нейния дом, за Иво, за роднините му. Господи, благослови моя съсед Димитър на село, не иска да повярва, има проблем, рак на дебелото черво. Господи, говори му на сън. В нощно видение му се откри, Господи. Жена му вика към Тебе денем и нощем. Чуй молитвите на съпругата му. Обърни го към себе си да спаси душата му. И да бъде изцелено тялото му. Господи, помилвай ни. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за брат Димитър Куличев. 96 години. Господи, благодарим Ти си му дал, му дай сили. Да може да ходи и да напред.
и на 100 години да проповядва. Молиме те, Боже, благослови неговото семейство, дъщеря му, двамата му синове, снаха, внуци. Господи, помилвай ги. Молиме те и за сестра Ваня и нейните дъщери. Господи, особено едната и дъщеря има проблеми. Смили се на сестра Ваня. Господи, помилвай ги. Милост за Петромир. Милост за Панталей, за Христо и за Теменушка, и за другата Теменушка, и за тази между нас Теменушка, и за всички нас. Помилвени, благословени и царини, изпълнени със силата си, Душе Святи, слава да бъде името ти. Благодарим те, Отче Святи, праведни, че ти ни обикна и прати своя син да плати цената за греховете ни. Благодариме ти за милостта, която показваш към нас. Помогни ни да се смиряваме и да се пазиме от всякакъв вид гордост. Помилвай, Господи, страната ни, народа ни. Опази България от катастрофални земетресения. Опази България от бури, от урагани. Също те моля, опази България от този комунистически, ленински дух да се маха от центъра на България. Там имаше негов паметник. Господи, благодарим ти, че го събори. Но сега са издигнали друг идол там, на разни гръцки богини. Моля те да го махнеш от там, Господи. И там да се изгради образа на Света София. Божията премъдрост, а не тия езически идоли. Господи, благослови нашите управници да не се карат, да не се препират, но да мислят за единението на народа, а не за разделението на този народ. Вразуми, Господи, пастири, учители, свещеници, учи ги да внимават какво проповядват, да не сеят опасни ереси и вражди между Твоите чада. Слава да бъде името Ти. Молим и то ние, които проповядват ерези и лъжи, отстрани ги от амвони. Слава да бъде името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим. Молитвата, с която Твоя Син ни научи да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, Твоето си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божи, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил в Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святия, Господа, животворящия, който
прославяме народност Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чака възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Издигам тази дреха, Господи Исусе Христе, за да бъде осветена от силата и действието на Святия Божий Дух, тази дреха да бъде осветена и когато бъде поставена върху тялото на болния, да се разпръснат всички болести, зли и нечисти духове от духа, душата и тялото на тая душа и да отидат там, където Бог е определил място. А Святия Дух да изпълни с любов, сила и себевладени в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Не се молихме за мен. Господи, мило се страмари, ето помазвам тази дреха, която бъде поставена върху тялото, да бъде изцерена, Господи, се оперира на нещо крака и оперира. Операцията да бъде сполучлива и да няма никакво осложнение в тялото на Марико. Амин. Когато брат Петър те моли да бъдем посетени с Више отгоре, виждам планински поток, т.е. водопад с чиста вода. Така. Сравнително голяма сила, с голяма сила пада. За братът на Поли виждам стара линейка. Едно време, преди 10 ноември, имаше едни линейки руски Латвии. Такава Латвия виждам. Не знам. Сигурно ще има помощ. Независимо там. Да, има нещо заболяване, става. Бог ще му е на помощ, вероятно. За Ирина, за изцеление. Бавно движеща се мелница. Какво? Бавно движеща се мелница. Ще мели брашно, ама бавно се движи. Бъбърците, бавно ставай се, пропива на твое на бъбърците, Господ да я крепи. Така, за Тимчо имам така малко странно видение, не знам, но има едни по-големи гущери, е такива. И един такъв гущер му е застанал на главата, стъпил му е на главата. Не знам дали е чисто или нечисто животно, но това виждам ясно. Те са студенокръвни. Студенокръвни са. Студенокръвни, нали, с температурата. Студенокръвно живота, значи нещо да правиш. Имаш ли проблеми? Гори ли ти главата? Не, ма то проблем, където ти казвам това. Не. Където ми става лошо на главата. Ами да се гони, друго гони, да се махи. Толки стане нещо. В името на Исус махи се от това. Така. За сестрите, които искат да си намерят съпрузи, специално за сестрите. Виждам три жени облечени в национални носи, играят ръченица. За изцеление на различни видове болести. Значи виждам един нотен лист, изписан отгоре до долу с ноти. Може би тези хора трябва да пеят повече. И да отпълни хора. Да. За Мирослав виждам 10 тонен товарен камион. Не знам какво ще е. Това не е хубаво. Еми това виждам. Това е. Но е празен, да не е пълен. Празен е камион. За брат Димитър Куличев ще ходи бавно, но сигурно. Аллилуйя. Така, за
идола в центъра на София, пада светкавица директно в него. На това разчитаме. На това разчитаме, Господ, да го тресне и него. И онзи с оръжията, дето е, също. Как най-горе, над университета, над църквата, оръжие. Между другото, аз имах едно видение преди от тия новите РПГ-та, които са с едно штракане. Старите РПГ-та се чуват с голямо дункане. Аз съм бил такова поделение. Но бях застанал и така с едно РПГ се бях насочил към този идол. Не бях изтребал още. И за така, тези, които вярват, че ще бъдат изцелени, ако повярват в Божественото изцеление, ще им бъде. И то става чрез вярата, не може. Да, да, но някои не вярват понякога много и затова. Може да стане, може и да не стане. Бог да ви благослови и добил. Да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С чадата ви. Ви, слава на Бога. С църквата му на това място. Амин. За църквата му в град София. Амин. В България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин.